Здравейте хора, аз съм Дики Гейминг и днес ще играем пак Clash Royale на епизод 6 сме майче. Съжалявам, че не снимах много клипове и сега да започнем. С кой сме с Erdem Gaming. Не, не с Гейминг. Голяма за съжаление. Да. Изгубим се на къде са. Айде. Predator. Speedrun. Oh yeah. Давай. Запни го. Ари. Yes, бе. Колата отиде. Ари бе, запни го бе, тъпчо. Омага. Защо пуснах бейбито? Да, онзи балун. Айде. Аре бе, бейби. Ще да пусна Хога на принца. Хого бива принц, да знаете. О, да го трони малко. Иска да го тронне, ама няма да стане. Той е огън беше. Оля, къде ще го стане? Аре, хвърляй го бе! Тотално го пропусна. Защо има спаркали на лог? На лога? Хуграйдър! Кулата умря бе! А, не! Да! Не! Речната бомба не прави нищо. Не! Той що пуска пека, бе! Нуп! Лизърта. Баш убед пеката, бе! Ари бе! Той пък вижда. Не няма добре от Clash Royale. Ари, махайте се. Не! Ари, имам 90%. И не това. Ари, фарабола. Ари бе, давал майнер ли? Я се махайте от тук, бе. Майнер изглежда много готина. Ари, хак райдър. Ари, рейдж! Ари бе! Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Фекната ли Good game, good. Оле, това е гигант. Виж това торнадо само. Торнадо чисти кули. Видя ли не за скелети? Какво е толкова смешно? Хора, поставете в коментарите кое ви е най-гадното нещо, когато да ви пуснат на матч. Да не... Защото никой няма. Знае пътъл малко. Ари, майнер. Майнер дек. Не е майнер дек. Ари, пускай Хога. Що го Сериозно ли? Тайм. Time? What the fuck? My lava. Един каза what the fuck. Иди виж кои са. Ари, спри с този шум, бе. Добре. Отиди да видиш. Ари бе! Yes! Не е GG. Кой беше? Каза им fuck off. Хора, Erdem Gaming им каза fuck off. Fuck you off! Няма нищо. Айде, тая пека ще направи гигантски демъгъл. Айде, махай се, бе! Удари. Трол! Това не се откази какво. Почти.
Един мой... Виждала съм един клип, дет, нали, с торнадото дърпат. Да. Те ги дърпат, те са майнери, дет първа и взимат телекрана. Да. Как ги дърпат с торнадото. Да. Виж колко демидж направи тая Пикачу. Така го наричам. Пикачу. Така трябва да се казва. Сменете името на... Ари бе, тъпчо. Упс. Исках да го направя. Огриде. Ограда! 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 Прави го. Вау! Тук това са... Вау! Това беше направо... Ари, GG си. GG, well played! Bye! Bye, ме леве! Нещо го бил. Ари, три крал! Забрави това батъл рам! Той е бъра! Ари, пускай си! Айде, лог за победата! Ари, не можа да пусна западна. Не! Беше! Quick match. Battle round. 3 крана. Quick match, Уау! Това беше... Имам 6004. Покажи моя профил. Какво? Покажи моя профил. Така ли? Ето. Ето Елит барбарки. Ай, дай да ти го копирам. Да. Чакай малко, какво ми стана? Нямаш елит. Нямаш гоблин, да. Да, нямам. Дай да си. Нямаш гоблин. Какво стана, бе? Имам балона. Видео не спрема. Не спрема. Така. Мега Джан Хазбики. И вижте това. Драфт 2 срещу 2 хора. Аз съм играл и загубих от това. Така ли? Аз взех на 5 победи. Може... 10. Един ден влезли, ако искаш? Да. Ще играем един матч тук, да видим как става. Виж къде съм. Добре, кое? Голем. Голем, 100%. Кой избира арт? Брат. Дай да. Дай го. Това ще е много трудно да... Пойзън. Да, Пойзън, защото... О, не! 3 мускетарки! Ужас. Да. Ари бе, стига де. Ари бе, експо! Пускай. Ари. Сега падет. Задфейс! Ари бе! Ари. О! Давай. Давай, кулата е рип. Рип. Пойзион. Ари бе, не е рип. Дай да ги... Помисли, че това е моя пойзион. Аз се май от тук, бе. Електролер ще наеда. Не. И той има електро, нали? Ари бе! Може да го фрасне и от тук. Даже колата да пресне. Кода! Не. Дай, фраска, давай. Фраска е... Само не ми го удряй! Ари, колата е. Rest in peace forever. Rest in peace. Ари бе, Nightwitch ли? Мразя Nightwitch-а. Не го мразя, де. Ама го мразя, когато ми го използват. Аз го имам хора. Да, от кранчест. Уга срещу уга. Кой ще победи? Уга. Очакваш се. Угата е много силна. Имаме един приятел, който се казва Емир. Ари, 3 мускетарки да пусна. Спирс up. Nice out. Ари бе, толкова бързо ли? Моля те! Браво за тебе, Инферно. Bye, forever.
forever. Bye bye forever, forever. Ари, ари. Пускайте мускатарки вече, бе, брат. Добре. Ще ги пусна. Голема не се пусна да излезе. Да го пуснем ли голема? Не, трета мускатарка. Да ги сплитнем. Ари, убий! О, браво тебе. Ари, сплитна. Той я пусна хил. Вау. Нашия хил ли беше или техния? Ари, мускетари, мускетари. О, не. Ари, GG. Good game, my friend. Good game, my lover. Не е good game. Good game, my friend. Не пуснаха лайтинга. Да! Добре, хора, това ще е за днеска, защото стана 11 минути. Надявам се да ви е харесало. Не забравяйте да се абонирате на двамата. Трима. Не сте. Да, на тримата. И да, надявам се да ви е харесало и